Благоевград 28823. 31,34%. Банско 7028. Да, да, добро е темпото. 61,92%. Белица 4800. 59,66%. Гоце Делчев 12261. 42,51%. Гърмен 4824. 36,27%. Кресна 2331. 48,93%. Петрич 18666. 33,68%. Разлог 9355. 51,72%. Сандански 15729. 42,7%. И 70. Да, 42,70. Сатовча 6411. 42,20%. Симитли 6660. 51,73%. Струмяни 2106. 45,64%. Хаджи Димово 3919. 43,99%. Якоруда 4209. 47,01%. Общо за Благоевградска област 127122. 39,83%. В секцията село Тополница, община Петрич, ту някакви бюлетини се разнасят, ту заместник председател се позволява да гласува по няколко пъти и да отмята в избирателния списък свои познати, че все едно са гласували. Това ни разтревожи изключително много. Дадахме разпореждане на председателя на секцията да уведоми на 112 и съответно районното управление на полицията да започнат веднага следствени действия. Нашият председател прецени, че въпросът е изключително важен и преди 10 минути замина за Петрич и село Тополница.